Слава на Бога, църкво! Слава на Бога! Алелуя! Слава на Исус! Това, което говореше пастора, беше уникално. Значи, мога да кажа, че аз по време той, когато говореше, аз свирих и се смеех, защото се радвах вътре в духът си за това, което той говореше. Ние сме част от Христос. И какво е направил Христос? Даде живота си за нас. Какво трябва да направим ние за това? Може ли да ми каже някой от посетителите? Какво трябва да направим след като Христос умря за нас? И след като казва, че ние сме част от Него? Какво трябва да правим? Какво? И най-важно, знаеш ли какво забрави църквата? Сестрата каза да му служим достойно. 100% е така. Но църквата забрави и нещо друго. Да се радва в Христос. Днеска ще проповядвам за радост. Това слово го подготвих преди 2 месеца. И мисля, че е време да го споделя с вас. 26 часа не съм спал. От миналия ден 4 часа сутринта бях в болницата с майка ми. Тя нещо с бъбриците не е добре. Дигна температура 40 градуса. Знаете какво става в болницата. Толкова си изморен, че си нямате на представа. Смутен, физически и психически. И викам: Господи, ще свара ли да отида на църква? Аз съм толкова в момента разочарован, а ще трябва да говоря за радост. Как става това нещо? И ми идва един глас и ми казва: не само когато се радваш, ще говориш за радост, но и когато скърбиш и когато не си добре. Ние, тъй като сме лице на Христос, ние трябва да говорим за радост. За съжаление, църквата забрави за това. Да, естествено ще говорим покаяние, покайте се, да, така е, нали? Но трябва да говорим и за радост. Проблемът, когато някой започва да вярва, че да бъдеш духовен, трябва да си винаги сериозен, винаги притеснен, винаги фокусиран върху това, което не е наред. Това съм го писал по време, когато бях в камиона. Значи, за да бъдеш някакъв духовен, не трябва, че много сериозен, много духовен този човек бе. Направо най-добрия. Проблемът на някои християни така мислят, така вярват. Но вярата и щастието, повишено внимание, в Христос вървят ръка за ръка. В Писанието Исус казва в Йоан 10:10: аз дойдох, за да има живот и да го има изобилно. Той дойде да ти дава живот. Какъв живот? Какъв? Може ли да ми каже някой? Вечен. И какво трябва да направиш? Да се радваш. Защо? Защото имаш вечен живот. Да, църквата не е готова, както каза пастора. Но, лека по лека ние, нали, качваме стъпало със стъпало със стъпало. Ти днеска не отиваш да празнуваш, Господи, благодаря ти, ти не ходиш сега да празнуваш Валентинов ден ли, как се казва там, ден на влюбените. Дойде тук, нали, на църквата. Защо? За да слушаш какво има да ти говори Бог. И ти трябва да се радваш в това. Когато излезеш от тази врата, ти трябва да бъдеш радостен. След като те види съседът, защо се радваш, бе? Защото дадоха ти добър подарък? Не. Защото чух Божието Слово и хвалих Бога с цялата си душа и с цялата си сила и с всичкия си ум.
Това трябва да казваш на съседа ти. Когато той види разликата в теб, тогава той ще усети, че има нещо различно в теб. Какво е различно? Този човек много така радостен, много така... Какво става? Всяка събота отива и като идва, променен. Ако ти си намусен, ако ти си постоянно се притесняваш за житейските грижи, какво ще дадеш на съседа ти? Какъв пример ще му дадеш? Нормален светски пример. Но ако ти се радваш в Христос, повярвайте ми и ще ви докажа със слово, е много, много по-голямо насърчение и за тебе, и за семейството ти, и за близките ти. Аз дойдох, за да имат живот и да имат изобилно. Изобилният живот включва изобилна радост, не тежест или бреме, или постоянна тъга. Тогава ви говорих, Йоан 15:11. Тогава ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Ние трябва да направим нещо по въпроса, за да стане нашата радост пълна. Какво е? Да пребъдваме в Бога. И най-добре е да започваш със Словото. Кой от вас днеска отвори Словото и чети една главичка? Една, друг. Виждате ли сега? Един човек от цялата църква е четал Слово. Значи, не може да дойде тази радост. Вика, тогава ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Ако неговата радост, който той е цар небесен, бъде в тебе, ти как ще активираш тази радост в тебе? Как ще покажеш тази радост на съседа ти? Няма как. Затова, че хубаво е да се четем Словото. Поне една главичка на ден. И е много важно в събота, защото може в съботния ден Бог да ти говори в ония момент и ти трябва да го споделиш това с църквата. Откъде знаеш, църква, че в ония ден може Бог да ти даде един стих и да ти открие нещо, което до сега на никой не е открил. И казваш, вау, трябва да насърча църквата с това. Имаме 7 микрофона. Веднага ще ти се даде и ще го кажеш. Затова е много важно да четем Словото във всеки ден, но и в събота. Сега, какво правиха ранните християни? Какво правиха? Ще ви дам един пример. В Даяния 2:46. И всеки ден, чуйте, няма през ден, няма всяка седмица или няма всеки месец. И всеки ден прекарваха единодушно в храма и разчупваха хляба по къщите си и приемаха храна с радост и простосърдечие. И сега, като хвалеха Бога, всеки Божи ден, всяка минута, всяка секунда, ти трябва да хвалиш Господа. Не значи, че трябва да го хвалиш на глас. Ти можеш да го хвалиш във вътрешната си стаечка. Вътрешната си стаечка е тук вътре. Можеш да мълчиш и да работиш или да вървиш и ти вътре в тебе ga казваш, о Господи, аз ти благодаря. Отдавам цялата хвала на тебе. Това трябва да го практикуваш, за да можеш да растеш в духа, за да дойде неговата радост в теб и да бъде пълна. И сега, и печелеха, вика, чуйте, и печелеха благоволение на всички люди. Говорим за съседите, приятелите. По този начин ти показваш колко се радваш в Христос. А Господ, повишено внимание, а Господ всеки ден Господ прибавяше към тях онези, които се спасяваха.
Чуйте, чуйте, чуйте. Всеки ден Бог прибавяше хора. Защо? Ами тези хора гледаха останалите какво правят. И на това тях им харесваше, виждаше някаква разлика. Виждаше радост, виждаха, че те бяха постоянно заедно. Това правяха ранните християни. Това е тяхната тайна. Това е тайната, за да дойде тази радост в твоя живот. Кажи амин. Нека да дадем пример защо трябва да се радваме. Той не каза страдай, чуйте, той не каза страдай мълчаливо или носи бреме на вината. Той каза радвай се. Бог не иска тъжни, обременени или потискани деца. Той иска радостни, уверени деца, които живеят за Господа. Значи, Той иска ти да бъдеш сигурен в себе си, че ти живееш за Него, не за тебе, не за децата ти. Чуйте, не за тебе, не за децата ти. Децата ти е днеска с теб, утре не е с теб. Детето ти се жени, създава семейство и се отделя. Ти оставаш с партньора ти, ако имаш партньор, и за кого живееш. Трябва да помниш, че живееш за Господа. И той каза да не страдаш мълчаливо, а нито постоянно да казваш, че си виновен в нещо. И какво направих? Виновен съм за това. Ако ти постоянно през цялото време ти си виниш себе си, това ще ти попречи, това ще ти играе голяма роля, голям номер в живота ти. Защото по този начин ти предизвикваш дух на самосъжаление. Днеска има доста хора и познавам хора, които се самосъжаляват. Това е нечестив дух и мога да кажа, че е главен демон. Защото по този начин хора изпадат в депресия и в много други неща. Затова, че ти трябва да се радваш в църква, защото кой е с теб? Христос. След като е Христос с теб, никой не може да бъде против теб. Никой. Не се е родил до сега. Защото първородният, казва в Колосяни, 1 глава, първородният е Христос, който се роди. Няма. Всичко е създадено за Него. И на небето, и на земята за Него. Ти си създадена за Него. Ти си създаден за Него. За това, че ти трябва да се радваш. Стига да скърбиш, стига да се самообвиняваш. Човек си, ограничен си поради Адам и Ева, поради тяхното падение. Но не забравяй да се радваш. Защото радостта вътре в теб ще дойде щастие. И когато ти имаш надежда, че ще бъдеш спасен, по този начин ти се назидаваш. Аз имам надежда, че ще бъда спасен. И аз живея с тази надежда. Имам надежда, че семейството ми ще се спаси. И тази надежда ме крепи и ме прави по-силен и по-силен. И по този начин идва радостта вътре в мен. Тази радост, която казва Господ, че е вътре в нас, пълна. Нека Матей 5 казва в 12: радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Голяма е вашата награда на небесата. Разбирате ли за какво трябва да се радваме, църква? Имаме награда на небесата. Това е един пример, който искам да ви дам. И втория пример е: вика, до сега нищо не сте искали в мое име. Искайте и ще се ви даде, за да бъде радостта ви пълна. Ако ти искаш от Господ да ти прости, Той ще ти прости. Ако ти искаш от Господ да придобиеш Неговото благоволение, Той ще ти го даде. Кажи ми, кой баща не дава на сина си?
В Филипяни 4 казва: радвайте се, чуйте, повишено внимание тук, радвайте се всякога в Господа. И пак ще кажа, радвайте се. Я кажете ми, защо го повтаря тук два пъти? Когато едно нещо се повтаря два пътя, означава, че е на 100%. Вашата радост е на 100% в Бога. Затова казва, радвайте се. И пак казвам, радвайте се. Нека да декларираме нещо. Господи, аз вярвам, че ще бъда спасен с моето семейство. Вярвам с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум, с всичката си сила. Амин. Това съобщение взима го ангела и го докара горе. Минава през второто небе и отива при Бог. Вярвате ли го? Казвам ви го. Истина е. Хората в света няма да вярват. Те ще кажат, те са магьосници или какво не. Но вие не сте от тъмнината. Вие сте от светлината. Затова знаете какво говори Словото. И ви ще дадам и друг пример. Обаче не дейте се радвайте за това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, защото, чуйте, имената ви са записани в книгата на живота. Халелуя! Нека да дадем слава на Господа. Пълната радост идва от... Чуйте, това е голяма тайна, която Бог ми откри. Пълната радост идва от сигурността на безусловията любов. Разбира ли някой това нещо в момента, където казах? Пак ще повторя. Пълната радост идва от сигурността в безусловната любов. Както наистина разбереш, когато наистина разбереш, че обичаш, че си обичан от Бог, не заради това, което правиш, а заради това, което си. О, Господи, ние ти благодарим. Наистина, в момента ръката ми трепери. Не си обичан от Бог, не заради това, което правиш. Ти можеш да правиш много. Можеш да дадеш много десятък. Можеш да помогнеш много. Но ти трябва да разбереш, че безусловната любов, която Бог ти дава, е за това, което си. Какво си? Чадо на Господа. Затова никога не забравяй, ти си подобие на Него. Радостта става неизбежна. Превръща се в духовна сила, която нищо не може да унищожи. Да, Боже. Това е било тайното оръжие на ранните християни. Те знаеха, разпознаха, че са обичани безусловно. Те разпознаха, че са обичани за това, което са. Това беше тайната. Затова, когато минаваше Петър, сянката изцеляваше. Защото той знаеше. Той беше изпитан, казваше: Петре, обичаш ли ме? Да, Господи, ти знаеш. 3 пъти е изпитан, защото 3 пъти се отрече. Слава Ти. Псалом 16 казва в 11 стих: ще ми посочиш пътя на живота. В Твоето присъствие има пълнота от радост. Твоята десница блаженство до века. В Неговото присъствие има пълнота от радост. Когато ти си в Неговото присъствие, радостта ти става уникална. Радвайте се, вика, всякога. Слава на Тебе. И чуйте, с това ще завърша. В Йоан 15:9 казва: както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Възлюбен си,
за това, че трябва да се радваш. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми. Кои са неговите заповеди? Знаем, няма какво да ги повторим. Не съгрешавай, не прелюбодействай, не кради и така нататък. Ще пребъдвате в любовта ми, както и аз опазих заповедите от сам си. И пребъдвайте в неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Пак казва пълна. Значи, когато ти пребъдваш в Бог и когато ти пазиш неговите заповеди, не живеем по закон, по благодат живеем, така ли? Но има няколко неща, които трябва да се пази. Те са две. Да обичаш Бог и ближния си, както обичаш себе си. Ако пазиш тези заедно, ти си спасен не 100%, ами 1100%. Гарантирам ти го. Небесното царство е за теб. Защо ви казах това за заповедите? Защото искам да не забравим, че ние трябва да се радваме, но трябва да спазваме и това, което Бог ни говори чрез Неговото Слово. И ако ние не го четем, защото сестрата само дигна ръчичка, няма как да дойде това спазване и тази радост вътре в нас. Затова църква преди малко декларира и каза, че ще бъдеш спасен ти и твоето семейство. Дръж тази декларация до здраво, защото Сатана идва като ригаеш лъв. Затова, че я дръж здраво, да не я изгубиш, докато Бог дойде. Чакай го, секаш, чакаш секундата, минутата, така да чакаш, за да може радостта му да бъде пълна в теб. Бъдете благословени, Бог да ви благослови. Надявам ви Словото да ви е насърчил и мисля, че дяконите или пастора има да добави нещо. Халелуя! Говорим за радост, па вие мълчите и гледате като теле в железница. Къде са усмивките? Току-що чухме, че в радостта има сила. Току-що чухме, че Господ иска ние да се радваме. Ние сме призовани да се радваме. Господ иска да се радваме. Той е щастлив, когато ние се радваме. Господ иска ние да бъдем щастливи. Той го иска повече от нас самите. Той го иска много повече от нас. Хората си казват: ох, Господи, кога и аз ще бъда щастлив? Господи, кога и аз ще имам това, за да бъда щастлив? Господи, кога ще ми дадеш и това и аз да бъда щастлив? Господ иска много повече от теб да бъдеш щастлив. Господ иска много повече от теб ти да се радваш. Господ иска много повече от теб ти да бъдеш в Неговото присъствие. И това е толкова хубаво ние да бъдем щастливи. Понякога си мислим, че ако получим нещо, ще бъдем щастливи. Понякога си мислим, че ако получим и си купим тази кола, тя ще ни направи щастливи. Понякога си казваме, ако имаме даденото нещо, за което мечтаем цял живот, то ще ни даде радостта. То ще ни даде онова, което ще запълни празнотата в живота ни. Не. Това е едно човешко мислене. Защото радостта, която светът ни дава, халелуя, тя е за кратко време. Може да получиш желанието, което си искал, или мечтата ти, която ти си мечтал цял живот, да получиш. Ще се радваш един месец, ще се радваш може би и цяла година. А после си искаш нещо друго. Мислите, че ако получиш даденото нещо, за което искаш, ще бъдеш по-щастлив. Не. Бе го каза, радостта в Господа е нашата сила. И точно когато ние сме в Христос, ние ще бъдем наистина щастливи.
нищо повече и от този свят. Няма нищо повече, което може да ни даде тази радост, която Христос вече ни е дал. Няма по-голяма радост от това да знаеш, че Христос плати цената за тебе. Това не е ли причина, за която ние да се радваме? Това не е ли причина, първо, като ние да изстигнем ръце и да кажем: Господи, свят си, велик си, достоен си? Кажи на човека до себе си, когато дяволът ти дава причини да се самосъжаляваш или да влезеш в депресия и да си казваш: няма причина да се радвам. Кажи на човека до себе си: спомни си какво Христос направи за теб. Това няма ли те зарадва? Това няма ли да те даде причина, за да се зарадваш? Аз когато се сещам, че какво е хорското мнение за мен, или какво човекът може да ми предложи, и какво Христос мисли за мен, независимо какво правя, независимо какво ще извърши или какво съм направил, то Христос отново ме обича, то Христос отново ме желае, то Христос отново иска да бъда с Него. Понякога си мисли, че ако направим нещо за някой си, той ще ни обикне повече. Той ще ни желае, той ще бъде до нас, той няма да ни предаде. Не. Бог Слово казва: не уповавай на човека. Пастора каза, че вършики неща в работата си, за да се докаже и да направи, нали, шефа му да го нарече добър работник. Даваше всичко от себе си, дори и болно ходеше на работа. И накрая, когато един път сгреши: ама ти защо не дойде? Ама ти защо така си изложи? Христос те благославя всеки ден. А понякога ти излизаш недостоен пред Него. Понякога ти... Всеки ден сме неблагодарни към това, което Христос прави за нас. И Христос нито един път не ни осъжда. Христос нито един път не ни упреква. Христос нито един път не ни потърсва светка за това. Когато отидем при Него и просто кажем: Господи, прости ми, осъзнавам това, което съм направил, Христос отваря ръцете си и с радост ни прегръща. Ето това не е ли причина, за да се радваш? И Христос не иска ти да се докажеш. Хората искат да се докажем. Те искат от нас. Ще искат и ще продължават да искат от нас. Но Христос ни е обикнал. Но Христос ни обича. Независимо от това, което ще му дадем днес. Това не е ли радост? И пак ме зяпате. Засмейте се, хора. Не е ли прекрасно някой да те обича просто защото те обича, а не защото може да му дадеш нещо? Нали така? Псалм 103. Благослови душе моя Господа и не забрави нито едно от всичките му благодарения. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупи от руа живота ти. Венчава те с вечното си милосърдие, който нашиша с блага душата ти. Вау! Казва: благослови душе моя Господа. Давид заповяда на душата си да благославя Господа. Не защото той чувстваше, че трябва да благославя Господа. Не защото той чувстваше, че трябва да пее на Господа. Не защото той чувстваше, че трябва да покаже някакво нещо, за да бъде радостен. Но той заповяда на душата си: душе моя, благославя Господа. И каза защо? Той е този, който прощава всичките ти беззакония. Той е този, който те изцелява. Той е този, който ти прощава. Ето за това ще го хвалиш. Ето за това ще бъдеш радостен. Ама, не чу ли той какво каза за мен? Как да се радвам, бе?
Ама хората не ме приемат. Как да се радвам? Какво ти пука, бе? Нали Христос те приема? Нали Христос те обикнал? А пък какво ти пука дали другите? Те Христос са отхвърлили. И последния стих, с който завършваме, се намира особено в Псалмите, няма много читано, ще го цитирам. Казва: може през нощта да дойде скръб, но на сутринта идва радост. Амин? Ние знаем, че Христос знаеше, че ще умре. Знае, че трябваше да отиде на кръста и да направи всичко това. И със сигурност нямаше причина. Кой се радва от това, че знае, че ще умре? Никой не би се зарадвал. Нали така? Но Христос се радваше с учениците си, като проповядваше, като изцеляваше хората. Но да, имаше моменти, когато той отиваше при отца си и казваше: вау! И затова се радвайте. Имаше моменти, Христос отиваше при баща си и казва: ако е възможно, нека му отмине тази чаша. Защо? Защото душата му не искаше да се радва за това, че трябваше да отиде на кръста. Но след това идваше радост в него. Както Беко каза, радостта, прочете стих, че в присъствието на Господа е радостта. И ако не сме радостни достатъчно, не сме осъзнали първо какво Христос е направил за нас. Второто, не стоим достатъчно в Божието присъствие. Защото ако стоим достатъчно в Божието присъствие, то това ще ни направи радостни. Така че, стояйки в Божието присъствие, ние ще бъдем радостни и независимо какво ще дойде в живота ни. Понеже ние сме в Божието присъствие, ние ще се радваме. Амин.